Добре дошли в ръководството за активиране на G-StarCAD USB Dongle лиценз. Активиране при стартиране. Когато стартирате G-StarCAD за първи път, ще се появи прозорецът Activation. Изберете версията на продукта и щракнете върху Activate. Ще се отвори прозорецът License Manager. Изберете опцията USB Dongle. Останете в раздела Standalone Dongle. Изберете лиценза си и щракнете върху Activate. Лицензът ви вече е активиран. Затворете софтуера и го рестартирайте, за да започнете работа. Активиране чрез менюто Help. Отворете G-StarCAD, щракнете върху раздела Help и изберете Register. Отляво изберете опцията USB Dongle. Изберете версията на продукта си. Изберете лиценза си и щракнете върху Activate. Лицензът ви вече е активиран. Затворете софтуера и го рестартирайте, за да започнете работа. Как да актуализирате USB лиценза и как да го отделите Unbind. Отидете в инсталационната папка и стартирайте приложението Dongle Tool. Изберете лиценза си и щракнете върху Unbind, ако желаете да го отделите, или натиснете Upgrade, ако трябва да актуализирате лиценза на софтуера. Благодарим ви, че гледахте. Останете свързани, следвайте ни и научете